понеделник на 15 януари. Здравейте и добре дошли във всеки следобед. Аз съм Кристияна Стефанова. Започваме с извинението на Катрин Даньов по повод писмото и срещу лова на вещици в Холивуд и в подкрепа на свободата на мъжете да ухажват жените настойчиво. Писмото беше публикувано във вторник в вестник Монт и предизвика сериозен обществен отзвук. Голямата звезда на френското кино изнесе извиненията си, но само на жертвите на сексуално насилие, които са се почувствали засегнати от обращението. Даньов застава зад позицията, в която заявява, че новия пуританизъм, предизвикан от секс-скандалите в Холивуд, всъщност застрашава сексуалната свобода. Според подписалите писмото, последвалият лов на вещици е заплаха именно за тази свобода. В същото време водещи френски феминистки подложиха Даньов на безмилостна критика, като заявиха, че повечето от жените, които са написали това писмо до ежедневника Монт, са, цитирам, рецидивисти в защита на преластителите на деца. И от скандалите и извиненията към днешните теми в предаването, вижте какво ви подготвихме. Във всеки следобед днес ще видите: в коя фаза е Луната, какви послания ни носи и за какво да внимаваме? Какво вещаят звездите за седмицата и за кои зодии тя ще е най-успешна? Най-точната прогноза от личния ни астролог Люмьер. Какво е менюто на децата ни в училище? Какво можем да направим, за да подобрим хранителните им навици и да създадем условия да се хранят пълноценно и здравословно в учебните и детски заведения? Инициаторът на петиция и специалист по йога и хранене Яна Данайлова в рубриката «Моят живот». Те успяват да потопят слушателя в множество разнообразни стилове чрез музиката си. Въпреки че основният стил на бандата е фънк, публиката може да чуе джаз, рок, сол, ритъм и блуз. Съвсем скоро те взеха участие на един от най-големите джаз фестивали в Холандия – Soul What's Next, където споделиха сцена с едни от най-големите имена в бранша. Вижте Funky Miracle в студиото на всеки следобед. Тя дори не разбра. Какви бяха акцентите на седмиците на мъжката мода в Лондон и Милано? На какви материи, силуети и цветове залагат този сезон дизайнерите? И кои бяха най-впечатляващите колекции? Модният блогър Калина Николова и нашият експерт по светски събития Ива Кунчева с професионален коментар за едни от най-престижните модни форуми. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък, вече от 15.30 до 17 часа. Време за седмичния хороскоп за периода от 15 до 21 януари. Люмьер вече в студиото, за да ни го представи. Здравей, добре дошъл. Здравей, добре заварила, и да започнем от 15 до 21 все още януари. Тази седмица може да се случат и някои хубави неща. Знам. Чакаме новолунието в сряда. А, така. А да. Друго? Друго... А на 20-ти какво чакаме? Предполагам следващия зодиакален знак, ама не съм много сигурна. Точно така. На 20 януари Слънцето ще възлезе в знака Водолей и оттам ще започне звездния миг за всички, които са родени по този знак. Разбира се, че засягайки Водолей, влизайки Слънце в Водолей, то ще има отражение върху знака Лъв. Внимавай с Ф, защото твой асцендент е Лъв. И това е в една опозиция. И този месец от 20 януари... Пак ще се карам с хората, сигурно. До 19 февруари не съм казал, че се кара с хората. Аз съм бяла и добра, по принцип. Каква си? По принцип. Си добра. Давай по същество. Добре. Дами и господа, здравейте. Тя се отчая от това и се изкара много добричка. Това е истина. Без да ме чуе, тя вече не ме слуша. И така. 15 януари, днеска понеделник, Луната е в знака Козирог и е намаляваща. Това е благоприятен ден сред най-прекрасното, спокойно и светло време на месец. Ами 15 януари, кажи ли, че той е и средата на месеца.
Всяко вътрешно търсене ще бъде успешно. Сам Бог, внимавайте много, благославя подобни деяния. Денонощието ви, значи до вечера, като легнете да спите, ще бъде изпълнено с мистика. Постарайте се днес да приемете всичко, което ви се случва. Както хубавото, така и неприятното. Не очаквайте нови възможности за финансиране и не се надайте, дето казва българина, на по-големи печалби. Парите, на които се надявате, могат и да се забавят. Но това не означава, че няма да дойдат. Не съм казал такова нещо, нали? Така, сега не е препоръчително да се извършват операциите на коленете и на сухожилията. Става въпрос за операции, които са запланувани. Ако са жизнено спасяващи или ако е, не дай си Боже, от катастрофа, там вече няма как трябва да се направи. Е, ще ви боли повечко, но пък ще се отървете. На 17 януари, в сряда, Луната ще премине в знака Водолей в 10 часа и 33 минути и ще бъде нарастваща. Защо? След новолунието, което ще направи на 17 януари, както каза и водищата, но в 4 часа и 18 минути след полунощ в знака Козерог. Новолуние. Организмът е ослабнал. Постарайте се, дами и господа, да не го поставяте на големи натоварвания. Не се захващайте с нищо ново. Не решавайте важни въпроси. Сега е време за какво? За самооценка и за преценка на къде да поемете от тук нататък. Първият лунен ден, който започва веднага след новолунието, е подходящ за творчески идеи. Постарайте се да се настроите за нещо приятно, не се ядосвайте и не мислете за нищо лошо. Това е подходящо време, дами и господа, да започнете някакъв цикъл, физически упражнения, продължителна диета или образователен курс. Всичко по възможност ще се случва по най-добрия начин. Подходящо време, дами, внимавайте и за зачеване. Става въпрос, ако желаете, естествено. В любовта обаче не ви очакват бурни страсти. Стига толкова за новолунието. На 19 януари в петък Луната ще премине в знака Риби и ще бъде нарастваща. В момента сексуалната ви енергия е повишена и трябва да се възползвате, това става въпрос за вас, мъже, да заздравите отношенията си с партньора. Време подходящо и за сключване на брак. Ако искате, сега днешно време по-модерно е не да се сключва брак, а да започвате едно съвместно съжителстване. Значи, 19 януари е подходящ ден. Желателно е да се натоварите физически, обърнете повече внимание на домашните си ангажименти и особено на тези задачки, които не сте изпълнили. Ограничете пиенето на много течности, особено на спиртни питиета. Явно не ви харесва. Уязвима е кожата. Повишава се опасността от алергичност. Това е само при тези от вас, които вече имат така подобно заболяване. И почти на края на седмицата, на 20 януари в събота, Слънцето навлиза най-сетне в знака Водолей в 5 часа и 10 минути Софийско време. От тук, както казах и преди малко, започва на предаването, започва вашия звезден миг, представители на зодия Водолей. Дано ви се случат хубави работи и дано вашия звезден миг бъде наистина звезден. И така, стигаме до зодия Овен. Те винаги са първи. Това обаче не означава, че пък трябва да бъдат и първи в живота си. През този период са опасни за вашите финанси и пътуванията, имам предвид, а от психична гледна точка сте предразположени към съмнение, както и скептицизъм. Лесно излизате от равновесие. Вие бързо се палите и, както казват, и бързо гаснете. Това, че през настоящата седмица няма да успеете да реализирате контакт, става въпрос за интимен любовен контакт, това не значи, че всичко е загубено. Не губете кураж, както казват, идва нов тираж. Внимавайте с употребата на алкохол.
защото продължавайки с това си увлечение, то ще се отрази зле на работата ви и съответно на вашите контакти. Няма да е, лошо да се замислите о време и да се наложите малко воля, защото нарушеното равновесие може да бъде причина и за недотам доброто ви здраве. Значи, вие ставате лесно податливи на грипната вълна. Зодия Телец. Ако през този период, през настоящата седмица, трябва да се явявате на изпити, на конкурс, на състезания, услужливата ви памет няма да ви излъже, но не разчитайте само на нея. Би трябвало преди това все пак да сте поразгърнали малко страничките на учебника. Около 17-ти възниква въпрос за промяна на местоживеене. То може да е в чужбина поради няколко причини. Една от причините е започване на някаква специализация. Може да бъде поради имуществени придобивки или поради започване на някакво обучение. По същото това време, говоря за 17 януари, се проявяват стомашни смущения. Най-вероятно е, внимавайте телци, от прекомерно хранене или от некачествен алкохол. Прекалени разходи за жилищни нужди, както и спекулации с недвижим имот, ако сте в тази сфера, могат да доведат и до известни загуби. И така, пътувайки през зодиака, ма много малко сме минали, стигаме до знака Близнаци. При някои от вас мисълта им може да бъде потисната от стомашни смущения, а при други от болки в гърба. Ако имате болки в гърба, аз не искам да бъда лош пророк, но не е лошо да се обадите на вашия личен лекар. Кашлицата, ако я имате, не е начало на боледуване. Времето е променливо и носи изненади. Радвате се на спокоен живот, на разбирателство с вашите партньори, с вашите колеги и най-вече с тези, с които живеете. Около 17-те, внимавайте, новолунието обсъждате с приятели възможност за влагане на средства в имущества, които сте получили в наследство неотдавна. Може да разчитате на изобретателност при сключване на договори или сделки, които няма да са големи, но все пак ще ви донесат прилични парични постъпления. Зодия Рак. Естествено, че до 17, не до 20, докато Слънцето влезе в знака, какво беше Водолей, с отличното си въображение и с изключително точната си мисъл, може да разчитате на една благоприятна възможност за работа, която ви предлагат тези дни. Не се изненадвайте, представители, на този опасен воден знак. Нали знаете, че той е доста опасен, но това ще говорим някой други път. И затова нашата водища прави изключение. Тя е добричка, иначе раците понякога могат да бъдат и проклетички. Но работата, която ще ви предложат в тези дни, не е за отказване. Не става въпрос за нещо продължително. Тя може да бъде за кратък срок, може да бъде за месец, за два или за три максимум. Надявайте се на успех в любовната сфера. Никога, ма никога не се съмнявайте, че ако сте се насочили към даден обект с цел да започнете любовна игра, че няма да ви се отвори парашута. Само че началото е много пламенно, много огнено, минава време и като че ли този пламък започва да намалява. Не казвам, загасва. Разбира се, онези представители на знака, които имат да уреждат въпроси с документи, независимо какви са те, това ще направя с лекота. Но въпреки това от вас се изисква да бъдете доста внимателни. На всичко отгоре, идване на посетител в домът ви, получаване на писмо или вест от близък човек, отклонява вниманието ви от вашите обичайни занимания. Но вие, както винаги, се справите чудесно. Стигнахме до зодия Лъв. В областта на удоволствието, представители на зодия Лъв, изпитвате доста неудовлетвореност. А особено в сферата на интимните какво желания. Някои от вас
отдавна са се насочили с цел започване на любовна игра към знака Рак или Скорпион. Искам да ви кажа предварително, че нищо няма да се получи, защото огън и вода май не вървьой. Бъдете внимателни с новите си запознанства и връзки. Почивните дни, имам предвид събота и неделя, може да направите едно кратко пътуване в близките околности на селището, в което живеете, с цел на посещение на приятел. А някои от вас ще посетят близък роднина, който отдавна не са виждали, а той се нуждае от тяхната помощ. Притежавате способност за търговия, но също така имате и възможности в сфера на медицината. Може да имате успехи при пътуване, които ще се отразят и на вашето благосъстояние. Стига толкова, време няма. Зодия Дева. През настоящата седмица чувствителността ви ще бъде особено изострена. И ето на как може да бъдете или да попаднете лесно под огъня, имам предвид под думите на околните, които няма да бъдат доброжелателни. Разбира се, че вие сте една натура, която е изключително трудолюбива, но тази седмица, като че ли акцента не е върху вашата работа, върху вашата трудова дейност, а акцента пада върху вашите странични занимания. Явно ще обърнете повече внимание на вашето хоби, независимо в каква сфера е то. Някои от вас, които са в сферата на търговията, не могат да очакват особено големи приходи, но все пак ще направят дребни сделки, от които касичката им ще се напълни добре. Разбира се, ако бизнеса, вие сте в частен бизнес, нещо буксува напоследък и не върви, о време е да помислите да вкарате нещо ново във вашия бизнес или просто да го смените с друга дейност. Зодия Везни. Около 17 януари новолунието, подклаждани от желание за разбиране и осъзнаване на паранормални явления, интересът ви към религиозни и църковни въпроси се засилва. Искам да ви дам един съвсем приятелски съвет. Ако до този момент не сте се занимавали с тези неща, по-добре ги оставете за някакво по-добро време през годината. Бъдете внимателни във вашите връзки, защото фалшиви приятели в кавички могат да ви използват във връзка с набиране на средства за разни, ама измислени дейности. Естествено, че вие ще загубите. Някой пък от вас, които се поддават на дребнавост, те стават инертни в работа. Използвайте рутинната практика в търговията и финансовите операции. Периодът не е подходящ за новаторство или да правите някакви нововъведения. Зодия Скорпион. При кратко и на близко разстояние пътуване, възможности за нови запознанства, чрез които получавате предимно материална подкрепа, както и един тласък, бих казал, стимул във вашата работа. Пътуването може да бъде наложено от уреждане на материално-имотни въпроси в периода на 17-19 януари. Но планиран път на 20 зад граница, вие път точно когато Слънцето влиза във Водолей, Скорпион и Водолей, малко нещо не се връзват нещата, няма да се реализира. И ако все пак стане, то неминуемо ще има някакви обърквания. Не се отчаивайте, може да тръгнете на далечния път, става въпрос пътуване в чужбина, през следващата или последващата седмица. Периодът не е от най-подходящ за такава дейност, за пътуване. Бъдете по-внимателни с жените. Не всички предпочитат динамичните отношения. А вие, мъже, не обещавайте повече, отколкото можете да направите за вашата любима. Зодия Стрелец. През тази седмица се радвате на отлична хармония и на разбирателство във вашето семейство, а също така и на финансова подкрепа от партньора ви. Независимо дали е брачен, дали е интимен или това е ваш сътрудник в бизнеса.
заедно с приятелите ви, те ви помагат да преодолеете трудности, които се явяват при осъществяване на сделки с чужбина. Както при уреждане на едно пътуване, като началната дата за вас е 17 януари, това е новолунието. Не се подценявайте, ако ви предложат нова длъжност. Вие сте се я заслужили с вашата упорита работа и сте доказали, че имате възможност да се справите и с много трудни въпроси. Звездите са с вас и те ви показват, т.е. трасират ви пътя към успех във вашата работа. Зодия Козирог. Звездите ви дават отлични възможности за обучение, както и добри връзки в чужбина, свързани също с обучение. Някой от вас може именно през тази седмица най-сетне да си уредят специализация в чужденеция, както обичам да казвам. Имате намерение да насочите умствената си активност към нещо, което е свързано с образование, независимо дали са курсове, школи и други подобни. Нараства интереса ви както към литературата, така и към науката. Тонизира ви силната подкрепа от вашия партньор. На 19-те, запомнете датата, представители на Зодия Козирог, не предприемайте стъпка за защита на следствените интереси. Успехът ви е съмнителен. Зодия Водолей. Слънцето ще навлезе на 20 януари във вашия зодиакален знак, а на 17 януари ще имаме какво? Новолуние, което е съвсем близичко до знака ви. Самотата, които изпитват някой от вас, още не надяднали брачната халка Водолей, се крие в внезапното им решение да сторят това именно през този период. Ако искате да бъде наистина успешна тази стъпка, става въпрос този брак, то направете го на 20 януари. Свързаните вече в брачен съюз, обаче се радват на съпружеско разбирателство, на хармония в семейството, независимо, че може би ще бъдат изненадени от големите финансови разхищения на своите деца. И накрая, както винаги, дами и господа, това е зодия Риби. Около 17 очаквайте финансов успех чрез недвижимо имущество. Доброто ви здравословно състояние, прекрасният ви външен вид и слънчевото ви настроение допринасят за разширяване на приятелските ви контакти. Дори да се прояви някакво смущение, имам предвид да ви налази грипа, може да сте уверени, че организмът ви е в състояние да се пребори много бързо с него. Може да подобрите имотно състояние, най-вероятно чрез партньора си. Това обаче не ви дава основание. Внимавайте, Риби, да харчите неразумно за развлечение. А вие много обичате да харчите и особено това само между нас да си остане парите на другите. Ако сте решили да сложите край на интимна връзка с намерение да я замените на първо време с посещение на културни развлечения, направете го. Обаче аз ви питам, дали това ще ви задоволи? Помислете, ще ми отговорите следващата седмица. Дами и господа, това бяха прогнозите за периода от 15 януари, днес понеделник, та чак до 21 в неделя. Благодаря ти много, Люмиер. Хубава седмица ти пожелавам. Благодаря и на тебе. Благодаря. Ние продължаваме напред. Вижте какво предстои до 17 часа. Във всеки следобед ще видите още. Какво е менюто на децата ни в училище? Какво можем да направим, за да подобрим хранителните им навици и да създадем условия да се хранят пълноценно и здравословно в учебните и детски заведения? Инициаторът на петиция и специалист по йога и хранене Яна Данайлова в рубриката «Моят живот». Те успяват да потопят слушателя в множество разнообразни стилове чрез музиката си. Въпреки че основният стил на бандата е фънк, публиката може да чуе джаз, рок, сол, ритъм енд блуз.
Съвсем скоро те взеха участие на един от най-големите джаз фестивали в Холандия – Soul What's Next, където споделиха сцена с едни от най-големите имена в бранша. Вижте Funky Miracle в студиото на Всеки следобед. Тя дори не разбра, как накараме да виждам смисъл в малките неща. Какви бяха акцентите на седмиците на мъжката мода в Лондон и Милано? На какви материи, силуети и цветове залагат този сезон дизайнерите? И кои бяха най-впечатляващите колекции? Модният блогър Калина Николова и нашият експерт по светски събития Ива Кунчева с професионален коментар за едни от най-престижните модни форуми. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече от 15:30 до 17 часа.